Един от най-честите въпроси е: ще стане ли мръсна водата в резервоара? В това видео ще ти покажа как лесно да поддържаш резервоара за дъждовна вода чист и без проблеми. Първото и най-важно нещо е да имаш филтър или отклонител на водостока. Той спира листа, клонки и по-едри замърсявания преди да попаднат в резервоара. Това значително намалява нуждата от почистване. Второто правило е резервоарът винаги да бъде затворен с капак. Това предпазва от прах, насекоми и замърсявания, а освен това намалява достъпа на светлина, което ограничава развитието на водорасли. Добра практика е веднъж или два пъти в сезона да изплакнеш резервоара. Това може да стане лесно. Изпразваш го, изплакваш го и отстраняваш натрупаните утайки на дъното. Процедурата не е сложна и не отнема дълго време. През зимата е добре резервоарът да бъде изпразнен, ако не се използва. Това предпазва от замръзване на водата и евентуални повреди. Понякога водата може леко да промени цвета си. Това е нормално при съхранение на дъждовна вода. Важно е резервоарът да е защитен от светлина и да има филтър. За поливане това не е проблем. Ако имаш филтър и затворен резервоар, сериозното почистване рядко се налага. Поддръжката е минимална и много по-лесна, отколкото хората предполагат. С правилна поддръжка резервоарът за дъждовна вода може да ти служи години наред без проблеми. Ако имаш въпрос за конкретен модел или начин на монтаж, можеш да се свържеш с нас, за да ти помогнем. balkanenergy.bg